Здравейте! Дойде време да ви покажем поредното рокче вкарано от нас. Моделът е фейслифт на Nissan Rogue T32 SL, най-високото ниво на оборудване. Започваме с презентацията. Палене от разстояние чрез бутона за заключване и два пъти бутона за стартиране на двигателя. Количката вече е запалена, изключително удобна екстра за студените зими и горещите лета, следователно да охлади или да затопли. Количката е обутана гуми Continental 2021 година. Доста свежа, почти без никакви забележки по боята. Разглеждаме от всички страни. Абсолютно най-високото ниво на оборудване. Сега ще ви покажа и вътре да разгледате. Черен външен цвят с оранжевия салон, който е най-скъпия. Изключително запазени кожени седалки, електрически, с мемори. Сега ще ви покажа и отзад. Количката е запалена, сега ще я отключим. Ето и отзад. Както казах, изключително запазен кожен салон, панорама, озвучение Bose, 19-цолови двуцветни джанти. Ето отново я показвам и отсам. 4 камери 360, една отзад, по една в ляво и тясно огледало, както и една ето тук отпред. Адаптивен автопилот има, колата спира сама, дава газ сама, Distronic, общо взето най-високото ниво на оборудване. Ето го нисанчето и отзад, съответно като най-високо ниво на оборудване, електрически багажник, който се отваря хем от копче, хем от ключа. Пълнобойно снаряжение, няколко нива на багажник, където много често клиентите ни слагат газов инжекцион. Иначе в момента е с буфера на Bose. Колата, както казах, е с изцяло пълна система на Bose. Различните разделения. Затваряме багажника.